Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте часът на избора и с мен Боряна Райчева. Продължаваме разговора си за паметта. В студиото е Иван Тренев, изследовател, журналист. Колко струва спасяването на българската памет? Какви усилия изисква това за миналото, настоящето, бъдещето и за уроците? Добър вечер. Благодаря за поканата. Винаги е удоволствие, винаги си говорим много ценни неща, винаги се поставят теми, които за бързането ни ежедневие не успяваме много да обсъждаме и да мислим за тях. Каква е, каня ви не случайно, заради новата ви инициатива, която сте поели? Да. Да разкажем малко повече за нея. От около година и половина ми е идеята, но най-накрая се случва. До средата на май трябва да бъде готов сайт свободниархиви.com или първата свободна платформа, библиотека за свободни архиви от цял свят за България, включително вътре и дигитализирани книги, говорим старопечатни, нови, най-вече такива, които са от 10, 12, 15 век, 17, свързани с нашия происход на българите, тъй като сайтът е ориентиран най-вече към автохтонната истина за нашия происход и там вече може всеки един българин свободно да се изтегля тези документи, да ги чете. Разбира се, всеки един документ във всяка една секция, дали са документи или пък писма или вестници или книги, фотографии, има обяснение към всеки един архив. Това е много колосална работа. За сега сме няколко души, които работим. Няма да могат да бъдат качени всички 20 000 архиви, архивни единици, но ще ги качим до няколко месеца. Сега сме качили около 1000 документа, които са изключително интересни, тъй като вътре личната карта на Никола Вапцаров, Димитър Талев, където пише, че Талев може да е роден в Македония или Западна България, както е по-правилно, но там пише, че е българин. Не пише, че е някакъв друг. За първи път се показва и целият договор на руско-османската, руско-турската война 1877-1878 година, английски, френски, руски, с оригиналните карти, каква е била България, Сан-Стефанска България. И всеки, който твърди, че няма такъв договор и че не е бил в сила, вече става несъстоятелен, тъй като това са абсолютни документации, които ние сме ги откупували, сканирали. И това са хиляди, да не кажа милиони левове, които са необходими и ще са необходими. Ние всъщност правим функцията на държавата. И аз съм щастлив, че това наистина се случи. Аз съм го виждал в други държави. Не съм си го измислил чрез провидение някакво. Примерно в Швейцария има такъв вариант, в Китай има такъв вариант на платформа и в Съединените щати. В Русия също. Ние в България го направихме за първи път. Аз обаче смятам, че нашата платформа е с подобрения, защото вътре има и исторически изследвания, които също се поставят с документации. И тези исторически изследвания вътре са подробно написани и всеки един човек, систематизирано естествено, от сътворението на света, доколкото имаме информация, до сега може свободно да чете и да ги ползва. По какъв начин се удостоверява истинността на документите? Имаме си експертиза, която правим и експерти, с които работим. Тъй като, вероятно, ще имат възможности и хората, и гражданите, ако разполагат с някакъв вид исторически те са сканирани. Документи. Сканирани са. Архива се казва откъде е закупен. Моята мечта е, ако има възможност, да се направи и такъв музеен център, където да може да ги представяме тези архиви, защото това не са само архиви, има и артефакти, лични вещи на наши възрожденци и наши изобщо големи мъже. Аз съм щастлив, че успяхме да купим личната снимка на Никола Славков, която е историческата титанична снимка на тримата големи Ботев, Славков и Иван Драсов на масата с черепа, където са седнали. И това е една
уникална снимка, оригинална. Не да обясняват, че нямаме снимки на Ботев и Левски. Ето, закупихме един, но това са изключително много пари. А как си обяснявате неангажираността толкова години на държавата за подобен вид инициатива? Държавата сме ние. Аз, вие, всеки един от нас. Имам предвид институциите. Институцията, за съжаление, аз трябва да го кажа с голяма болка, няма такава държава. Няма държава. Има опит за някаква държавност, която, за съжаление, опада. И единственият начин да си върнем държавата като институция и изобщо българите да имаме самочувствие и да станем отново един велик народ, който да бъде уважаван от другите европейски държави, които ние сме ги създали, тъй като България е най-старата държава в Европа, много преди 680-та, по китайски писмени хроники, 2137 година преди Христа. Ние трябва обаче, за да се случи това, тук да започнем да уважаваме себе си. Не да има 17 вида теории за произхода на българите, да има една, която да е автентична и истинска, именно автохтонния произход на българите, който е истина и за него е писал Раковски. А като се срещате с представители на други страни, казахте, че имате опит, заимствали сте чуждия опит, как те възприемат нашето отношение към историята? Не ли се чудят малко? Мога да ви кажа, че китайците, аз съм говорил с китайски изследователи, казват, кои сте вие българите, защото имаме много общо. Разбира се, китайската държава знае много добре своя произход. Благодаря на Лора Маринова, музикант, който дари средства преди около две седмици и закупихме около 20 карти оригинални на Тартария от 1600-та година, 650-та до 1850-та. Това е територията на днешен Сибир, Украина, Русия, Балканите, включително Черно море, до Китай, Индия, Иран. И там пише Great Bulgaria на английски и Little Bulgaria. Велика България и Малка България. Да, и по средата. Те са няколко Българии. Те са около 7 държави създадени. До 1850 година тези държави съществуват, докато след това вече Руска империя, Иран, Китайска империя. Знаете, че Руската империя и Китайската непрекъснато воюват. Граф Игнатиев има голяма заслуга там. Руснаците си вземат доста територии. Тя изчезва постепенно, асимилирана от всички тези държави. Но там и до днеска живеят българи. Автохтонен народ. Със същите традиции запазени, каквито са и до днес. Пакистанците имат много близки черти до нас. И тези автентични документи доказват нашия происход. И аз съм много щастлив, но това не може да се случи, ако ние нямаме финансова помощ. И моля всеки, който гледа и има тази възможност да помогне или познава влиятелни българи, които имат родолюбиво чувство някакво, тъй като от богатите, които обиколих, само по-малко от половин процент, да не кажа по-малко от този половин процент, са помогнали. Всички останали нямат това съзнание, докато в Съединените щати богатите са длъжни от държавата да дават пари, за да събират архиви от целия свят, за да могат да правят държавност и история на територия, която е формирана преди около 260 години. Много благодаря за днешното, макар и кратко участие. Отново да кажем сайта, който предстои. Сайтът свободниархиви.com на английски, както и, го чувате. И Иван Тренев. Ако можете да изпишем евентуално, ако има възможност, разбира се, ако не айбана на сайта, за да може някой да помогне евентуално. Вие сте достатъчно разпознаваемо лице, така че хората ви познават много добре и в социалните мрежи, така че Иван Тренев с поредната си кауза. Вие бяхте с Часът на избора и с мен Боряна Райчева. Ще се видим следващия вторник от 20 часа в ефира на телевизия Евроком.